Ще ви прочета една класация. За една година страната ни се е превърнала от място, където тържествува толерантността, в държава на дъното в класацията по гостоприемство за чужди нелегални имигранти и бежанци. Защо е така? Къде е тази толерантност на българите? Този усет към другите нации цял от хилядолетия тук на Балканите, кой ли не е идвал, кой ли не се е настанявал, кой ли не сме приемали. Затварянето на бежанците в специални лагери настояват близо 42% от българското население. По тези въпроси ще си говорим с Илияна Йотова, евродепутат. Дали тази ксенофобия, която нараства у нас по всичките данни, е за това, че сме бедни, че нямаме стабилно политическо статукво в България, че се люшкаме отляво надясно, направо и вече аз не знам как да го обобща. Или от незнанието и невежеството, страха от непознатото. Не познаваме тези хора и се страхуваме от тях. Здравейте, добре дошла. Здравейте на вас и нашите зрители. Вижте, и двамата сте прави. Но когато ние поръчахме това изследване, ние делегацията на социалисти и демократите в Европейския парламент, имахме усета, че нещо се случва в държавата, нещо, което не ни е познато до сега. От начина, по който се предаваха репортажите, включително и във вашата медия, от разговорите с българските общини и с хората, които дойдоха да търсят убежище в страната. Но честно казано, не сме предполагали размера на бедствието от цифрите, които току-що съобщихте. 42% от българите да искат някои хора, които определено не са избягали в своето болшинство от добро. Бременни жени в 9-тия месец или вече има около 1500 невръстни деца, които са в България. Една част от които, забележете, са дошли тук не с истинските си родители. И въпреки това 42% да кажат, тези хора трябва да стоят в едни затворени лагери и каквото стане с това. Не сме ги канили тук, казват повечето българи. Това е страшно и според мен причините, които вие изредихте, са само част от пейзаж. Според мен институциите, българските политици са в голям дан на българското общество, защото голяма част от тези страхове, от тази ксенофобия можеха да бъдат преодоляни още в самото начало. Нали сме наясно, че още преди 2 години беше ясно, към България ще тръгнат бежански потоци. Да, може би никой не е предполагал, че изведнъж толкова и толкова много. Изведнъж толкова, които минават и през легалните граници, а минават и нелегално страната ни. Но от 2 години се оказва, че ние изобщо не сме били подготвени за това да посрещнем тези хора, независимо от факта, че Европейската комисия е отпускала допълнително пари на страната ни, както за подготовка на тези места, на тези убежища, така и, забележете, за осигуряване на външната ни граница с Турция. Ще продължавам да питам 2-ти месец подред как са изразходвани тези пари. Къде са отишли тези пари при положение, че 2 години по-късно няма нищо. И сега, когато ние поставяме отново въпроса пред Европейската комисия за още финанси, за още експертна помощ, които между другото трябва да дойдат днес или утре или до края на тази седмица, някъде близо около 7 милиона нови евро, основателен е въпросът на комисията. Добре, но чакайте да видим какво направихте вие с предишните пари, които изпратихме в България. Така че от тази страна също чакаме много отговори. Питам ви, много, може би обикновените българи не се интересуват, но имаше абсолютно медийна пропаганда, че сме готови технически за Шенген. За шенгенското пространство. Шенгенското пространство е именно това. Да можеш да реагираш на бежанска вълна, да имаш всичките нормални условия, да пазиш границата. Това е източната граница на Европа. Точно с Турция, с Гърция. Въобще Гърция е европейска страна, но този участък между Турция и Гърция, където влизат тези хора, това означава, че това е абсолютно някаква лъжа към българското общество. Не, знаете ли, нека да не смесваме двете теми с Шенген и с бежанците. Критериите, такива каквито съществуваха зададени от Европа, бяха изпълнени за едно определено време. Въпросът обаче се казва друг. Дали формалното изпълнение наистина означава готовност за Шенген? Спомняте ли си един бивш министър-председател как ни обясняваше, че всъщност имаме една неизмазана стая някъде там по границата и това е целият проблем на България, който е отчетен от Европейската
европейските институции. Оказва се, че нашата граница в момента може да я премине всеки където си поиска. И забележете сега, когато се взеха мерки за изграждане на тези временни заграждения по границата, дори и сега се намират самозвани политици в България, които казват, ама как е възможно, ние нарушаваме маса европейски международни договори за това, че не пускаме бежанците у нас. Това е най-грубата лъжа, която е изречена последните дни. Не е въпросът дали ги пускаме. Ние се борим срещу нелегалното влизане в страната, защото когато нелегалните бежанци влязат, повярвайте ми, няма никакъв контрол кой и как присъства в държавата ни. И какъв е той, дали не е за издирване и въобще... Защото когато преминат през нормалните контролно-пропускателни пунктове, тогава вече държавата, службите могат да проверяват кой е у нас. Има ли документи, няма ли, какви са му взаимоотношенията, какви са му връзките с другите, които Защото пресичат. ние вчера срещнахме нашите зрители с едно прекрасно семейство на един журналист от Сирия, Нидал Халайф, с неговата съпруга, прекрасната им дъщеря, която е на 4 години. Едно чудесно българо-сирийско семейство, което показва, че няма нищо страшно, когато познаеш хората, когато знаеш, че това не е заплаха за теб. Не може, действително, Влади, започна с тая класация. Само преди година ние да сме били на едно от първите места по толерантност в Европа, днес да сме на дъното на класацията. Какво толкова видяхме лошо? Не само това, едно от малкото неща, които винаги съм се гордяла като българка през тези години в Европейския парламент, в момента, в който ставаше дума на различни нива на дискусии за етническа толерантност, за това как може да бъде намерена добрата формула за съжителство на толкова етноси в една малка държава, и България се сочеше като добрия пример. Какво се случи сега? Вижте, има голяма вина и на политиците. Аз питам и продължавам да питам, разбира се, риторично и задочно господин президента, защо трябваше да се чакат 2 месеца преди да се свика Консултативния съвет за национална сигурност. Не, че това е панацеята, не, че едно заседание кой знае какво ще свърши, но това е знак към българското общество, че има една държава, събират се едни първи мъже в тази държава и това е някакъв вид гаранция за всички, че тази държава ще опази националната сигурност на собствените си граждани, ще опази тяхната лична сигурност. Трябваше да плъзнат слуховете, да се зароди това антинастроение в българското общество срещу тези хора, да има доста кресливи политици, съгласете се, които в момента си правят и рейтинг собствен. Но не мислите ли точно това, което казвате, че успяха някои хора да излезат от съндъците, от гардероба, от прахоляка и да напомнят, че съществуват и да правят политическа кариера и да търсят одобрение на гърба на именно тази зараждаща се ксенофобия? И вашия въпрос е риторичен, защото даже не знае откъде толкова много изпълзяха. Бяхме ги позабравили. За съжаление, те са много говорят на много по-висок тон, много по-кресливи са, отколкото гласа на разума. Но повярвайте, да се прави политика и то доста на ниско ниво. И особено да има формирования, които да дублират държавна служба. Които да формират, да дублират службите всъщност. Един вид държавата не си върши работа, ако не са нашите патрули. Всичкото това е на гърба на една огромна човешка трагедия. Това трябва да се разбере и да бъдем наистина достатъчно, да се върнем към онази характерна национална черта, която ни е опазила в крайна сметка и през вековете, защото и господин Прелезов започна с това. Всъщност ние сме един кръстопът, какви ли не народи са минавали от тук и действително толерантността някакси е закодирана в кръвта ни. И сега виждате какво се случва. Разбира се, това няма как да не рефлектира и цялостната политическа обстановка в страната. Тази конфронтация, това разделение в обществото, тази омраза, която се задава официално дори от институции, които 24 години не посмяха да разделят народа така, както в момента да, но тук в студиото имаше такова мнение, че има хора, които имат интерес от това разделение. Че даже се прогнозираше, че сега ще започнат едни протести за или против гей браковете. Такива едни изконни теми, които са просто поредницата въпроси, разделящи нацията. За или против черните обувки през зимата, за или против... такива всякакви както неща, казват които бабите, просто да ни разделят. Мара в тасалата и затова се занимаваме, но проблемите са, според мен, по-дълбоки, отколкото ние можем за това кратко време да ги разискваме, защото една бъдеща, увеличаваща се бежанска вълна
ще ни доведе до много компромиси. И тези компромиси трябва да бъдат адекватни на зимата, адекватни на тези дечица, които казвате, адекватни на хората, които живеят до тези бежански лагери. Гледам репортажи за бежанските лагери, това са те спът на земята. Това ли ни е подготовката, европейската подготовка? Как е в Европа? Въобще как организира? Даже имаше вчера един репортаж, в който даваха 8 човека в една малка стая, че живеят с децата, с възрастните. И една възрастна сирийка, която каза, аз и на това съм доволна и благодаря, защото вие ми дадохте покрив. Нали? Това са пократителни репортажи, които не знаят доколко и как наистина влизат в съзнанието на всеки един в страната ни. Но вижте, в Европа има много по-дълга традиция в това отношение. Нека все пак да бъдем и достатъчно обективни. Това предизвикателство е първо по рода си за България. Независимо от това, че сме имали бежанци, имали сме емигранти, не в такова количество и не за толкова кратко време. Изведнъж ние се оказахме тотално изненадани и неподготвени за това нещо. Между другото, аз не случайно няколко пъти повтарям за финансите, защото и сега, когато дойдат тези близо 7 милиона евро от Европейската комисия, много внимателно всички ние като общество трябва да проследим как ще бъдат използвани тези пари. Да не стане така, че пак ще потънат в едни незнайни джобове, а хората ще продължат да живеят в условията, за които говорите. И има и още един момент. Така или иначе, трябва да се примирим с факта, че в следващите месеци част от тези хора ще останат у нас. Да, може би сега през зимата няма да е толкова сериозен този поток. Една част ще получат статут на бежанци, което означава, че те ще имат право на работа, на здравеопазване, на образование. И когато в петък миналата седмица проведохме тази кръгла маса, първата по рода си, за съжаление, след толкова месеци, за изгубените граници, за новата политика на Европейския съюз, за емиграция и за бежанци, бяхме събрали наистина всички министри, не само тези, които основно говорят по темата, отбраната, МВР, но и министъра на здравеопазването, и министъра на образованието. До някъде съм удовлетворена и спокойна, защото виждам, че държавата работи. Има достатъчно заделени средства и за ваксини, и за обслужване на тези хора, здравно обслужване имам предвид, както и за образованието на тези дечица. Но разбирате ли, ние често говорим за пари, но знаете ли, у нас дори преводачите не достигат. У нас не достигат психолозите, не достигат експертите, които знаят как се работи в една такава среда. Проблема. Казвате, в Европа това са традиции от много време, но в България много българи продължават да живеят по 8 души в една стая. Така е. Може би ето това беше... Това, че сме много бедни, беше една от основните причини да започна да се прави това измерване. Значи няма пари за онкоболни, па намерихме пари за бежанците. Значи моето дете няма пари за образование, на това му отпуснаха там ваксина и учебник и така нататък. Това ни направи толкова лоши, защото просто няма. И това, разбира се, пословично бедни сме в Европейския съюз. Това е ясно за всички. Имаше едно управление преди една година, което си отиде с едни пресрочни избори, което направи половината от българските граждани почти под прага на бедността. Това е мизерията, това е несигурността за утрешния ден. И от тук идва отчуждението към различни, от тук идва настроението към това, че този човек ще дойде, ще ти вземе твоето работно място, ще вземе място на твоето дете в училище. Интересна е статистиката, че всяко едно сирийско семейство влиза с така свободни пари, било то във валута, хората са ги събирали, които имат по-добър бюджет от... Четох една статистика от много български села, населени места, където хората нямат 1 лев. Тия факти само засилват ксенофобията и измерването на хората. Дай да не говорим за тях. Аз мисля, че трябва да се търси отговорност от тези, които проспаха изминалите 2 години, защото тази война не е от август. И защото е нагло да се иска, примерно, оставка заради бежанците, когато ти, приятелю, си бил на власт, когато вече си взимал едни пари и е било ясно, че тия бежанци ще потропат на вратата. Зимно време да се изненадаме от снега. Това е същото. Виждате ли как всички ние имаме нужда да ги изговаряме на глас тези неща? Защото тази тема беше табу.
Никой не говореше за това какво чака България след 2 години. Виждаше се какво става. Още началото на 2011 година предупреждавахме след първите бежански потоци от арабската пролет. Да, тогава България остана малко настрани. Тогава основно Гърция пострада и Италия. Но тръгнаха тези бежански вълни към Средна и Западна Европа. И тогава предупреждавахме. Знаете ли какво ни казаха тогава? Вие сте в опозиция, затова ги говорите тези неща, искате да злепоставите правителството. Представете ли си колко трябва да си тесноград, колко трябва да си наистина ограничен, за да може тогава, когато дори ние като тогавашната опозиция подавахме ръка, не с друго, с информация, дали тази ръка беше отблъсквана, защото сме от другите. Между другото, този разговор е много по-дълбок. Отношението, което ние имаме сега към част от българския народ, разбира се, не могат да правя обобщения към бежанците, нима не проспахме и същото отношение, което имаха други европейски страни към собствените ни граждани, когато те тръгват да работят в другите страни. В Великобритания проблема предстои. Така е. Защо не пресякохме в зародиш тази антибългарска истерия, която 2010 година се разгоря във Франция? Защо сега, когато започна кампанията в Великобритания, отново не се противопоставихме? Все си мислим, че някъде там, зад пердетата, зад колисите, ако се снишим, ако си наведем главата, ако си я заровим в пясъка, нали, другите държави ще кажат, ето те тук си мируват, нали, ние ще бъдем по-толерантни към техните граждани. Грешна политика, изцяло грешна. В момента, в който си мълчиш и понасяш само ударите, в този момент ти си вече господин никой. Другото, Румъния има доста по-ясно и категорично мнение, особено за Великобритания. Не е ли факт, че проспахме 25 години близо преход, четвърт век и тръгнахме отново на изходна вълна, да се делят брат и сестра за това дали единия ходи на протест, друг на контрапротест. Значи това не се ли оказва наша черта? Ние да обичаме да се делим, да обичаме да си имаме враг. Знаете ли, аз лично си мислех, че някъде в 90-те години сме се разделили с тези процеси. Децата ни пораснаха вече. Те не помнят, те дори не помнят ние какво сме направили началото на 90-те години. Какви сме били, от коя страна сме били, нашите аргументи срещу другите аргументи. Смятах, че това сме го изживяли и сме казали на децата ни, хайде сега от тук нататъка, времето наистина е ваше, развивайте се. Какво се оказва? Ние сега сме причината същите тези деца да ги върнем там, където ние сме започнали на техните години. Децата ни в момента са повече от всичко разделени на окупиращи, протестиращи, учещи и желаещи да учат, пък други, които не желаят да учат. Има много емоция. Е много. Въпросът е какви ще са плодовете, които ще оберем след няколко години от толкова много омраза и от толкова много противопоставяне. Тези настроения се върнаха буквално от 91-92 година. Сега в момента, когато има всички предпоставки, наистина да дръпнем напред. Дано не жънем бури, защото нещата вървят така, че наистина, ако няма здрава ръка, правителство, не минем през тези неща, които се пророкуват, няма как да се оправим, няма кой да ни оправи. Всичкото това е много химерно, илюзорно. Много се надявах, между другото, през тези месеци на толкова много протести, наистина да се роди някакъв друг политически субект. Защото ние живеем в демократична държава, нали? Всички сме си закачили този етикет на ревера. Добре, няма друг начин в демокрацията, освен чрез политически партии, да се участва в избори и хората да решават на чия страна ще застанат. Нищо не се появи през тези месеци, дори сред тези млади хора. Аз не се притеснявам да се срещам с така наречените протестери. Моите аргументи срещу техните срещу моите. И разговаряме и когато стигнем до въпроса, добре, вие как ще се явите дори на тези предсрочни избори, които искате толкова много в момента, няма отговор. Ние стигаме само до отрицанието. Направила съм да направим следващата крачка, така ли да завършим нашия разговор? Следващата крачка трябва да дойде наистина тези хора, ако действително са водени от идеята за промяна, а не са просто инспирирани от тези, дето казвате вие, че са изпълзели от тъмното и с потъглите и са потупали прахта от себе си, махнали паежените и решили отново да бъдат част от политическия спектър в държавата. Няма такова връщане в историята, за съжаление. Благодаря ви.